О, виждам някаква кола. Това е втора част от мен, за не знам. И ни продължаваме се още. Защото не мога да намерим някакви неща. Какви неща? Деза. Чек, това е много. Това не. Остана. Правя си лодка и почвам да бягам. Честно ли, как я направя? И сега ще се направя. И на мен, нали знаеш? Ако може да. Ако имаш... Ето. Две лодки. Точно бе. Да, две. Става тъмно. Бърз, промени се. Въобще. Охо, аз съм в началото. Къде съм? Аз вече тръгвам. Може би. Видях те. Чакай. Ти се в... О, не. Пара-па-пам. Па-пам. Ха. Парам. Дай една лодка. Чакай малко. Ще кара по-бързо, че стана тъмно. Чакай. Вземам твоята. Толс пък. Охо е да я знам. Айде, почваме. Магазе. Айде да се разходим, защото да ходим на някъде, докато... Има някакъв паяк тук. Да видя го. О, фук. Изкачи съм на тебе. Така ли е? Да. И чао от мен. И довиждане, чао от мен. Ще има и трета част.